Представяме на вашето внимание добре обзаведен апартамент с една спалня в комплекс Golden Dreams, Слънчев бряг. Апартаментът е разположен на четвъртия етаж с обща площ от 62 квадратни метра и се състои от всекидневна с кухненски бокс и трапезария, баня с тоалетна, спалня и хубав балкон с гледка към басейн. Апартаментът се предлага напълно обзаведен и оборудван. Комплексът е добре поддържан, с добра локация. Разполага с асансьор, басейн, рецепция, паркинг и други удобства за вашият комфортен престой. Може да научите повече за предлаганият имот в линка в описанието на имота. Там ще откриете и нашите контакти за връзка. Ще се радваме да отговорим на въпросите ви или да организираме оглед на апартамента.